Здравейте, клипоманяци, аз съм Руслан Драгоманов и днес сме с ново видео. Както сте разбрали от заглавието или от тъмнела, днес ще си говорим за екипи. Вярно, мина половината от световното и аз съм малко закъснял с това видео, но днес ще ви представя топ 12 на най-добрите екипи за това световно. От вас просто искам да оставите палеца нагоре и да се абонирате, ако не сте го направили. Пичове, последно време супер много хора гледат канала и не се абонират. Това са значи 60% от хората, които гледат и просто не натискат subscribe. Просто си пускат видеото, гледат го, яко видео и си тръгват. Ако сте един от тях, кликнете задължително subscribe. Оставете палеца нагоре, 250 лайка гоним. И искам между другото да ви предложа нещо, тъй като от време на време питате как може да участвате в видеата по някакъв начин. Ето това е един от малкото моменти, в които ще има такава възможност. Имам идея да направя видео, в което оценявам вашите футболни екипи, вашите колекции, така че ако просто искате да участвате в едно от следващите видеа, ако се осъществи, разбира се, просто ми пратете ваш футболен екип, любим, или ми пратете част от колекцията си, пратете ми тениска, която е матч-уорн и ми дадете описание за нея, или ми пратете най-новия си екип. Просто искам да ми пращате готини оригинални екипи на снимки в Instagram. Instagram ми се пише Руслан Долманчета Драгоманов. Да, смятам да направя едно масивно видео, така че пратете най-доброто от себе си. Нека започваме с екип номер 12. На 12-то място, драги ми зрители, съм сложил екипа на Уелс. Домакински екип, става дума за червената тениска, която виждате на вашите екрани. Много хора ще ми кажат, че това е просто патерн, че Адидас не са направили нищо интересно и че мога преспокойно да си взема най-вероятно тениската. Абсолютно същата, просто без баджа на Уелс. И аз между другото съм съгласен. Напълно вероятно е скоро време просто да я пуснат за продажба, за комерциална продажба без логото на Уелс и да я качат с 10 евро повече от нормалната темплейт тениска. Но в това няма лошо. Харесва ми яката, харесва ми леко зелените детайли и ми харесва като цяло това, че е червена и самия темплейт. Това е буквално, което ми харесва. И поставям тази тениска на 12-то място. На 11-то място поставям домакинският екип на Испания. Тук отново ще получа сигурно същия коментар като екипа за Уелс. Това е една просто червена тениска, Руслан, ти не разбираш от екипи. Но в интерес на истината гледах доста класации, кой как ги е подредил екипите, защото винаги получавам коментари, да, ти си супер пристрастен, никой не ги подрежда по този начин, и винаги като си пустим видеа след това, и винаги хората ги подреждат от време на време по подобен начин. А тази тениска на Испания беше доста високо рейтната и съм сигурен, че всеки един фен на испанския национален отбор ще си каже, това е един от най-добрите екипи на Испания през последните години. И аз бих се съгласил. Не знам дали се вижда патерна, но така като е зумната се вижда малко, но това, което ми привлича е освен предната част и гърба прилича на един голям правоъгълник, което звучи малко като обида, но реално ми харесва, харесва ми, че е червена, харесва ми жълтите детайли, че целият бач, вече новия бач на Испания си пасва много повече с самото знаме на Испания, така да го кажем, и тези сини детайли на долната част на екипа, тази лента, просто харесва ми. Харесва ми този екип и горейтам на 10-то място, между другото, ако имате вие класация, може да не е топ 12, може да е топ 10, може да е топ 30, може да е топ 3. Напишете надолу в коментарите, искам да разбера кои са вашите най-любими екипи за световното. А преди да продължим към топ 10, искам да ви запозная с спонсора на това видео. Ако някога сте се чудили откъде да си вземете Yu-Gi-Oh карти, Pokemon карти, Harry Potter артикули и още много, то вече знаете, че може да го направите от сайта на Стоянов Games, като може да използвате промокод RONI10 за 10% отстъпка на всички ненамалени артикули в сайта, а линк за него ще оставя долу в описанието. Приятно гледане! На 10-то място слагам втория екип на Белгия. Да, става дума за бялата тениска, не червената тениска на вашите екрани. По принцип, много не харесвам бели тениски, това може би сте го видели от предишните класации, но тази има един такъв детайлинг отстрани, отдолу на ръкавите, самия бач, може да го видите как е шарен и е направен по един много приятен за окото начин. В смисъл, цветовете са много приятни и не е нормалната цапаница с цветове, когато сложиш повече от 4 цвята на един екип, така че за мен вторият екип на Белгия, който за жалост не успяхме да видим на това световно, се нарежда на 10-то място. На 9-то място слагам именно домакинският екип на Франция, става дума за синята тениска за хората, които се чудят. Това нещо не съм ви го казал, мисля, че членовете го знаят. Опитах се да направя видео, в което оценявам всички екипи на световното, но се получи много дълго и монтажа ми отне много време и въпреки, че беше почти завършено, все пак не го качих, тъй като сметах, че изпадам прекалено много в подробности и щеше да стане много нелогично да режа през цялото време и видеото щеше да е нарязано, нямаше да е пълна информация.
така че тук гледам малко по-бързо да ви давам рейтингите, тъй като голяма част от вас знаят вече информация за дадените тениски, но не знаят по какъв начин би ги наредил. Так, какво е мнението ми за тази тениска на Франция? Че изглежда много роялно, изглежда много кралски. Изглежда точно като тениска, която трябва да носи отборът, който е спечелил миналото световно първенство и който между другото има реални шансове да спечели и това световно първенство и да стане първият отбор от 60 години насам, който може да спечели световното първенство два пъти подред. Мисля, че преди това са го правили Бразилия. Както и да е, просто тениската изглежда много приятно, много ми харесва, защото е една такава много изчистена, същевременно има малък дизайн по нея, но това златното на Nike и на, ще да кажа, кокошката, реално е петел на Франция, просто много кралски ми правят този екип. Не знам на какво мнение сте, на мен ми харесва, затова той е на 9-то място. И стигаме до номер 8. Да, любимото ми число. Да, отново се връщаме на Белгия, вие сами го виждате. Този път става дума за домакинският им екип, именно червената тениска с пламъците на ръкавите, и въпреки че до някаква степен ми напомня малко на онези ризи от 90-те, които са ужасни. Тук Адидас си свършили работа страхотно. В миналото видео, което не качих, на много пъти похвалих Адидас, защото не мисля, че има лоша тениска на Адидас на това световно. Просто Адидас са направили всичко прекрасно и са го направили точно на нивото, което трябва да са тениските на световното, тъй като видяхме през миналите големи форуми, световното 2018, европейското 2021, включително и Копа Америка 2020-2021, не съм сигурен кога беше. Видяхме тениски, които не са за толкова големи форуми. Видяхме използвани дизайни, видяхме неща, които обзето не са нещо запомнящо се. На това световно също има неща, които изглеждат гадно, но Adidas не са от производителите, които са направили гадни тениски. И тези две тениски на Белгия го доказват. Страхотна втора тениска, страхотна първа тениска, просто червеното и черното и пламъците, а пламъците не са ги направили по ужасен начин, защото знаем колко е, ще си позволя да използвам думата кринч, защото доста често наистина е кринч да видиш някой да носи пламъци по себе си. Тук надали се виждат детайли, ще ви пусна по-детайлна снимка. Направили са ръкавите чрез едни лентички, са разделили пламъка и изглежда много, много приятно за окото, не изглежда дразнещо и експериментирали са и им се е получило, така че браво на Adidas. Топ 8 получават. Браво на Адидас за екипа на Белгия, който получава топ 8. Те имат други неща в топ 8 също. Драги ми зрители, стигаме до топ 7. А кой екип да поставя на 7 място, освен домакинският екип на Португалия? Да, много хора ще кажат, че екипа прилича на KitKat, че екипа прилича на нещо за ядене, че екипите не трябва да изглеждат по този начин. Но аз виждам нещо, което ми харесва като човек, който се интересува от география. Виждам екип, който прилича на знамето на Португалия, защото винаги португалският екип е бил червен и това е. А тук виждаме един червен екип, разделен почти на средата с един зелен екип, което е точно знамето на Португалия, нека бъдем честни. И точно като знамето на Португалия, червеното е повече от зеленото. Има малък патърн, не знам дали го виждате. Патърн не е нищо запомнящо се, но ми харесва това, че е червен и е зелен. Играчите на Португалия изглеждат доста добре в него. Жълтият Nike ми харесва, така че браво на Nike. Топ 7 получават с домакинският екип на Португалия. Между другото, съгласни ли сте, това може би ще е тениската, за която най-много ще ме наханите, че съм поставил на такова място, тъй като много хора рейтваха доста ниско, когато съм гледал. Оставете ми мнение в коментарите. Много е досадно, защото не съм ги подредил адекватно. Подредил съм ги 12, 2, 4, 3, 9, 11, 6. Кой си подрежда така класацията? Да, правилно виждате, драги ми зрители. На 6-то място слагам Бен Тен тениската. Домакинският екип на Германия, който наистина прилича много на тениската на Бен Тен. Но е такъв какъвто е и на мен ми харесва. Има златно лого, има златен Адидас. Тениската е бяла с една голяма черна лента в средата. Има детайл на яката, който напомня на флага на Германия. Като цяло един много хубав екип на Германия. Много ме яд, че Германия не продължиха напред, за да могат да го използват повече и за да може да стане по-айконик. Защото сега този хубавия екип ще остане в историята като екип, с който Германия са отпаднали в груповата фаза за втория пореден път. Иначе много хубава тениска, според мен, не случайно слагам на 6-то място. Драги ми зрители, освен че искам да оставите палеца нагоре и да се абонирате, ако сте стигнали до тази част на видеото, искам да ви кажа, че на 5-то място, вече стигнахме до топ 5, се класира именно домакинският екип на Япония. За този екип има доста история. Не само защото Япония победиха Германия, победиха Испания и стигнаха до 8-ми на финали, а защото има нещо скрито в дизайна. Идеята е тези тук странни форми, които виждате, да репрезентират модернизирана версия на културния аспект, който придава оригамито в културата на Япония. Това изречение беше много объркано, защото го обърнах наобратно. Но да, идеята е, че това е модернизирано оригами, защото оригамито е в културата на Япония от много
много дълго време. Е така нарязано, за да покаже, че Япония е развиваща се модернизирана държава, едва ли не. Нещо такова. Отделно, че доколкото разбрах, има нещо от сорта на аниме, в което японците играят с тази тениска или нещо такова. Но да, Adidas абсолютно са се разбили с тази тениска. Смисъл, браво Adidas. Браво Adidas. Отново още един екип, който просто са смашнали се го, разбирате ли? Просто Adidas си казали, това световно ще ни бъде най-доброто от много време насам. Най-доброто от 94-та, от 90-та, от 98-та. Екипите през 90-те на Adidas са едно от най-бруталните неща, които съм виждал. Но тези екипи тук също не трябва да се игнорират по никакъв начин. Така че едно голямо браво на Adidas за екипа на Япония. В социалните мрежи гледам, че е един от много харесваните екипи. Отделно, че Япония е един от най-лайкабъл отборите. Просто всички харесват Япония. Не знам дали защото си чистят съблекалната след като играят или защото феновете им чистят стадиона или просто защото са японци и са едни усмихнати азиаци, но всички харесват Япония и по някаква причина всички харесват този екип. Знаете ли колко хора видях да се снимат с екипа на Япония, които не са японци, просто хора, които са се изкефили на екипа и са си го взели, така че този екип според мен задължително трябва да бъде в топ 5. И стигаме до топ 4, именно с домакинският екип на Мексико, пичове отново не разочароват мексиканците. Имам чувството, че за всяко световно излизат с абсолютен бенгър. Със сигурност мексиканските фенове няма да помнят тази тениска с добро, тъй като това мисля, че е първият път от, от 3-4-5 световни първенства насам, в които не излизат от груповата фаза и то не излизат заради Полша, не е да кажеш да са попаднали в група с Аржентина и с Германия. Казах Германия, които също не си излизат от групата. Както и да е, просто тази тениска ми харесва. Браво на Adidas. Ще го кажа още няколко пъти, но браво на Adidas. Вижте какъв патерн има. Това е патерн, на който слагат на всяка една тяхна тениска, но отделно този трудно забележимия патерн има и това зеленото. И харесва ми червеното на ръкавите, харесва ми по какъв начин изглежда. Малко ми напомня на по-ретро тениските им. Така че наистина Adidas са заковали много добре тениската на Мексико и си мисля, че точно им пасва в стила, тъй като това по-тъмно зеленото. Мен просто като видя това по-тъмно зеленото на тениска и сещам за Мексико. Сещам се за тениските на Мексико през последните години, за тениските на Мексико 98-а, тениските на Мексико в началото на 2000-те години. Просто през историята си Мексико много рядко са разочаровали с футболен екип и това е пример за един неразочароващ футболен екип. Нека преминаваме към топ 3. А да, отново сме на Мексико. няма дори да си преместите скрина, пичове. На трето място е втората тениска на Мексико. Някои хора казват, че това е най-добрата тениска за цялото световно. И наистина на много места го чух. Да, страхотна е. Страхотна е, защото виждате и самия патърн е разделен отново от тези линии на Adidas. Просто е страхотно. Наистина страхотен екип е. Може би всеки един екип в тази класация бих се радвал да го притежавам, но този е един от екипите, които много бих се радвал да притежавам. Просто изглежда страхотно. За жалост не успяхме да го видим в игра на световното. Иначе наистина е един много приятен екип. Просто бялото, това леко избледняло червено, новия бач на мексиканската футболна асоциация, който тук е направен по червен начин, червените линии на ръкавите и омага. Не мисля, че има две мнения. Ако някой не я харесва, искам да напише в коментарите, защото според мен ще намеря повече хора, които харесват този екип и следващите два, отколкото хора, които не ги харесват. Точно както екипа на Мексико 98, мисля, че 96-та или 94-та използват почти същия, вкарват някакви културни техни символи в тениската. Тук виждаме нещо подобно, тъй като това не са някакви случайни дръскулки, това са някакви мексикански символи, както споменах тениските в миналото. Между другото, имам членство долу в описанието, ако искате, може да станете членове. Продължаваме към топ 2. Второ място, мисля, че всички, които гледат това видео, могат да познаят коя от тези две тениски съм сложил. На второ място слагам именно вторият екип на Аржентина. Става дума за ето това лилаво наклонена черта, синьо прекрасно парче плат. Смисъл, изглежда брутално. Отново Adidas са вкарали пламъци, този път са по-различни от тези на Белгия. Изглеждат по различен начин, различен цвят са и стоят на различно място на тениската, което още веднъж ми показва, че Adidas просто са си казали, искаме да заковем това световно. Искаме наистина да направим най-добрите възможни екипи за това световно. И след като излязоха екипите на Аржентина, аз бях в абсолютен шок. Искаше ми се още в този момент да направя видео с най-добрите екипи на световното и да набутам половината класация на Adidas, но не бяха излезли доста екипи, така че се въздържах и си казах, знаеш ли, ще чакам да изляза всички екипи, да мине малко време и тогава ще направя такова видео, но този екип ми направи много силно впечатление. Наистина много готин екип, просто защото във футбола, нека бъдем честни, са абсолютно рядко с лилавите екипи.
Да, Фюрентина. И за българските фенове това е Етър. Между другото, един от екипите в All Time Wishlist-а ми е на Етър. Но това е друга тема. Това е друга тема. Говорим за лилавият екип на Аржентина, просто много харесвам лилави екипи. Много харесвам и цвета лилаво, особено като стои на футбол на тениска, защото отново, както споменах по-рано, те са рядкост. Освен Фюрентина и Етър, има още няколко отбора, които ги носят. Нали, но да сложиш лилава тениска на световното първенство е нещо много готино. Така че оценявам наистина какво са направили Аржентина и Adidas. Харесва ми как бача не е точно оригиналния бач на Аржентина. В смисъл, оригиналния бач е просто сложили цветовете така, че да си пасват с тениската, така че да не се разваля цялостната визия и лилавото, синьото, пламъците, преливането. Харесва ми. Просто ми харесва. 10 от 10 за Adidas, 10 от 10 за Аржентина. И нека продължаваме към екип номер 1, но преди това, преди да го пусна, искам да спрете видеото на пауза и да ми напишете според вас кой екип ще поставя на първо място. Аз ще ви го покажа след 3, 2, 1. Става дума именно за вторият екип на Германия. Пичове, погледнете тази тениска, погледнете това парче плат. Брутална, брутална. Черно с червено, с златното. Не само златното в баджа, златното в логото на Adidas, златното в линиите на ръкавите, черното на яката, черното по принцип. И това червено, което не е типичното ярко червено, е такова червено, което си пасва по брутален начин с черното. И детайлинга просто не са някакви правоъгълници, те са разделени и са разделени по някакъв брутален начин, просто изглежда зверски тази тениска. Ако не беше 120 евро, щяхте в момента да ме видите в това видео облечен с нея, но все още струва 120 евро, защото има хайп за световното. Това, за което много съжаляваме, че Германия не излязоха от групата си и ние не успяхме да видим тази тениска в действие. Това е едно от бижутата, буквално, на това световно, които няма да се видят. Има още немалко втори екипи, които просто няма да видят бял свят. Просто защото отборите са изпаднали в груповата фаза и са играли само с първия си екип или са изпаднали в осми на финалите и отново са играли само с първия си екип. Но цялостно един брутален екип, който на мен лично много ми харесва, затова поставям на първо място. Може да ми напишете долу в коментарите дали сте съгласни с моя избор. Не знам какво си мислите за този екип, но в момента, в който го видях, си казах, че това е екипа. Не знам дали ви направи впечатление как една голяма част от тази класация е Adidas, просто защото според мен немците си свършили страхотно работата. Именно за хората, които не знаят, Adidas е немска компания. И не случайно на първо място е немски екип. В смисъл, реално е горе-долу случайно. Не винаги немските екипи са били най-хубави, въпреки че винаги са ги правили Adidas. Но и двата екипа много ми харесват, особено втория. Затова отново ще се повторя, съм го сложил на първо място и като цяло това е от това видео. Надявам се то да ви е харесало, надявам се да сте се абонирали. Ако искате да участвате в едно от следващите видеа, което ще рейтвам ваш футболен екип, просто ми пратете ваша футболна тениска долу в Instagram, пратете ми снимка на най-ценния си екип, на екипа, който най-много ви харесва, или просто на най-новото ви попълнение, и аз ще го рейтвам от 1 от 10. Искам да направя едно брутално видео и евентуално бъдеща поредица. Та това ще бъде. Може ли да съберем 250 лайка на това видео? Зависи от вас. Благодаря на хората, които са абонирали, на хората, които са харесали видеото, естествено на хората, които са коментирали. Благодаря на членовете, благодаря ви, че бяхте тук, пичове. Така както казвам аз, живи и здрави. И до следващия път. Thank you.